ще ида до туалетната. Да, окей. Я ще имам с нея. Бейби, ти си ми в главата, рататата. Bad boy, търсиш си белята. Научихме нови танц. Да. Чао, треньоре. Чао. А в какво ще правим сега? Не знам. О, загубенячки, елате да пинете с нас, ако искате. Елате да ви гледам. Вижте, сте много скучни. Загубенячките. Хайде да ударим по една. Хайде. Я, ева да ти кажа плана. Плана? Да. Добре. Ще залезат растенячките те и Вероника. И след това ще отидем при много гошени момчета. Айде. Оп, Вероника, време е за заливане. Май ти трябва охлаждане. Моля. Губенячко. Какво правиш, бе? Махни се, че нямам време за Защо, тебе. бе? Защо ме буташ? Абе, я се разказвам, Май ти бе. трябва малко охлаждане. Загубенячко. Къде залякам? Еди. Не. Сега сме в кърпа бързо на Дари. И на Вики. Какво правим? Никакъв шанс. Чакай. Стой, ми. Верно. Виско открихме да ме носи. Ай, трябва Мащаме на парчето.